Втори час продължава събора на Българския лекарски съюз. На него трябва да се вземе решение при какви условия ще бъде подписан анекса към Националния рамков договор за медицинските дейности през тази година. Какви са параметрите и има ли вече постигнато единодушие, ще разберем сега от Юлия Наева, която следи срещата. Добър ден, Юлия! Добър ден! След двумесечни преговори от Българския лекарски съюз и Националната здравноосигурителна каса се разбраха за парите за здраве. Постигнат е консенсус да има повече средства за профилактика и изследвания в извънболничната помощ и още да има по-лесен достъп до високо специализирани изследвания, като ядрено-магнитен резонанс. Също така е заложен по-дълъг болничен престой за пациентите с тежък инсулт, както и Здравната каса да заплаща два пъти в годината по 30 дни за палиативни грижи за пациентите с онкологични заболявания. Очаква се анексът към рамковия договор да бъде подписан между 20 и 22 февруари, но повече чуйте какво каза пред нова председателя на Българския лекарски съюз, доктор Иван Мачаров. Тази година всички ще могат да разчитат на много повече бройки изследвания, на свободен режим, значително по-свободен режим при необходимост от използване на ЯМР за изследване. Директно ще имат отпуснати средства и ако свършат тези средства, предварително ще заявяват и няма да има момент, в който пациента да му бъде казано, ами сега ще ви подадем към касата, изчакайте, когато ви дойде разрешението тогава. Това е за извънболничната помощ. За първи път инсулт, който е, не говоря за тези скъпите, които са с тромболиза или екстракция на тромб, говоря за инсулт, който или иначе е попаднал в отделение, където не може да се направи такова нещо. Пациента до сега знаете, че след четвъртия ден обикновено това беше социален проблем. Пациентите бяха изписвани, защото касата не плащаше. Сега договорихме пациента да има право да бъде ликуван до 10 дни в отделението по неврология и затова касата да заплаща.